Просто записките ги оставаме една страна. Защото усещам, че по-хубаво на други места. Нека да отворим в Евангелието на Йоанна, 8 глава, и да четем от 30 стих. И казва следното. Думи на Исус. Айде, до 30 стиха, защото 31 почва. Почва да говори Исус така. Да, добре. Нека да четем от 30 стих. Когато говореше това, мнозина повярваха в Него. В кого повярваха? В Исус. Нали, Исус говореше, обясняваше, проповядваше, и докато Исус говори, проповядва и обяснява, мнозина повярваха в Него. Мнозина повярваха в Него. Сега нека да ви помня. Тогава Исус, от 31 стих, тогава Исус каза на повярвалите в Него юдеи: ако пребъдвате в моето учение, наистина сте мои ученици и ще познаете истината. Вижте сега. И истината ще ви направи свободни. Амин. Какъв извод можем да си изкараме за нас от тези стихове? Че не е достатъчно. Че не е достатъчно човек само да повярва. Има един процес, който се нарича покаяние. Постоянен процес на покаяние. Покаяние означава промяна. Промяна, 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 промяна и промяна. Не можем да си позволиме да останем същите. Знаете ли, аз напоследък си мисля следното нещо. Господи, не мога да си позволя един ден да пропусна, да остана същия като вчера. Ето това е промяна. Да искаш да се променеш всеки ден. Господи, грешката, която допуснах вчера, не искам да я допускам днес. Помогни ми да се осъзнаем. Помогни ми да се справим. Помогни ми, Господи. Помогни ми, защото съм се отгубен без Тебе. И вижте, но не е така с религията. Човек може да бъде, искам да ви кажа нещо, човек може да бъде религиозен и да се живее в грях. И да си бъде религиозен. Вижте, религията не е в конфликт с човешкия грях. На практика религията не е в конфликт. Защо хората... Знаете ли защо хора искат да бъдат религиозни? Защото не искат някой да ги променя. Някой да ги шлайфа. Аз ще си намеря някоя църква, където никой няма да ме закача. Никой няма да ми говори за проблемите. Добре, намери си такава църква. Аз съм съгласен. Аз никой не искам да задържам при мен. Исус какво каза? Спомняте ли се в 6 глава на Йоан? И вие не искате. Искате да се отивате? Каза Исус, който не яде плътта ми и не пие кръвта ми, не може да бъде мой ученик. Няма живот в себе си. Тогава учениците му, тежко е това учение. Ще си намерим друг учител. Ще си намерим друга църква. Тебе не можем да слушаме. Ти тук ще направиш канибали да ставаме, месо да ядеме, кръв да пиеме. О, не, те не разбераха. Кое е? Исус ще им каже, ако не живеете живота, който аз живея, ако не говорите думите, които аз говоря, вие ще станете същите религиозни, необработени хора. Аз искам да ви шлайфам, искам да ви направя да блестите така, както аз блестя в очите на моят Отец. Думи на Исус. Знаете ли, много хора казват, слушал съм това по много църкви, да казват, Бог си няма любимци. Иска да ви кажа, че това не е вярно. Чули ли сте го това? Бог си няма убил любимци. Ако това беше вярно, тогава Бог защо каза при реката Йордан: това е моят възлюбен син. Него слушайте. Него следвайте.
Не каза това на Йоан Кръстител, Бог. Не каза това на Моисей. Не каза това на Давид. Не каза това дори на нито един от старозаветните светии. Не го каза. Единственият човек, на когото Бог каза, това е моят възлюбен син, това беше Исус Христос. Единородният. Няма ли Бог любимец? Кой е любимеца на Бога? Христос е любимеца на Бога. И Бог, вижте, и Бог, свой единороден син. Знаете ли сега? И сега, в днешно време, как ни обича Бог? Как ни обича Бог? С каква любов ни обича Бог? С същата любов. Не по-малка. Искам да кажа това нещо. Ако ти обичаш Христос и приемаш Христос, Бог те обича с любовта, с която Той обича Христос. Брате, да. Ако може да се прочете от същата книга, само че 14 стих. Ага. От 20 стих. Ако искаш, после ти го прочети. Става ли? Да не се прекъсва мисълта. Точно по темата и... Да. Може след това, но да не се прекъсва мисълта, защото, нали? Вижте, иначе добре, идеята е много добра. Сега, нека да видим по-нататък. Запомни си, нали? После ще. Добре. Сега. И по същия начин Господ иска, какво иска от нас? Не иска само да вярваме в Него. Вижте, забележете. Господ иска да станем Негови ученици. Но искам да ви кажа нещо. Ученик означава промяна. Ученик не означава член на църква. Членове на църква с лопата да ги риниш. Ученици, истински ученици са много малко. Малко ученици. Много членове, малко ученици. Членове на... Вижте, просто член на църква не става работник. Исус казва, жетвата е изобилна, работниците са малко. Само истинският ученик става работник. И истинският ученик става работник на жетвата. Членовете на църквата идват да се черковат за успокоение на съвестта, но те не искат да променят своя начин на мислене. И Господ идва да разтърси нашия начин на мислене. Да ни каже, ей, човече, това, което си мисля до сега, идвам да го разтърся малко, да го разклатя. Онова, което ти си имал за ценност, да го разклатя и да ти покажа, че има по-добро от това. И искам да ти кажа нещо. Когато Бог идва при тебе да разклати и да ти отнеме нещо, Той идва с цел, за да ти даде нещо по-добро. Съгласни ли сте? Да. Вижте, когато Бог отива при Еремия, среща Еремия и му казва, аз те изпращам да изкореняваш, да съсипваш и какво беше то? И след това да градиш и да съдиш. Значи, не може обаче ти да съдиш и да градиш, ако първо няма един процес на изкореняване, на съсипване. Нещо трябва да изкорениш и да съсипиш, за да почнеш да сееш и да градиш правилното нещо. Не можеш в една градина да отидеш да посееш добри семена, домати, примерно, ако е пълно с троскоти, ако е пълно с плевели вътре в тая земя. Ти първо трябва да опливиш, нали? И тогава да почнеш да сееш на чисто. Да я преработиш. Нали? Да преработиш тая почва. Точно. И някой иска да не си съдобят плевелите и камъните там вътре, ама там да се посее и Божието седми там вътре. И то става един голям булавач става вътре. Значи и томати, тук, там троскоти, там това. И хората гледат така, тук един домат виждам, там виждам клони, будили, тръни, обаче камъни, нали, и вижте, и хората, нали, за да бъдем наистина привлекателни за този свят. Искам да кажа привлекателни, смисъл такъв. За да станем привлекателни, смисъл, ако искаме хората да се променят, ние трябва да станем привлекателни за тях. Това искам да кажа. Ние трябва да бъдем привлекателни за хората от този свят, за да можете да искат да чуят за Христос. Ако хората от този свят се гнусят от нас, като навидят, те никога няма да искат пък да нас слушат. Още по-малко. Нали? Как ще се гнусят? Защо ще се гнусят? Ами ако говорим глупости. Да.
ако нашия начин на говорене не се е променил и продължаваме да говорим същите хули и глупости, както в света, тогава ти какъв ученик си тогава? Нали? Какъв ученик е един ученик, който като е бил в света е викал, е говорил цинизми и глупости и псовни, и разни такива думи нецензурни, и когато става християнин, продължава да говори по същия начин, ама само дето преди е в света, преди е ходил на дискотека, пък сега ходи на църква. Това е разликата. За някои хора това е разликата. Ама искам да кажа, че това не е разликата. Това, че преди си ходил на дискотека и си ходил по кръчмите, а сега ходиш в църква, но не си се променил ти. А Бог това, което иска е ние да се промениме. Ние да станем различни и тогава да се изобрази Неговия Син в нас. Това иска Бог. Да изобрази Неговият Син Исус Христос вътре в нас. Ако Неговият Син Исус Христос не се изобрази вътре в нас, често ви казвам, напразно е цялото ни християнство. Ма напразно ви казвам. Значи, вижте, аз всеки ден си задавам въпроса, доколко Христос е в мен и доколко аз съм в Него. Господи, доколко това, което аз правя и това говоря, е това, което Христос говори и прави. Доколко? Питам аз доколко? Със себе си. Аз съм критичен към себе си. На първо място. Защото ако човек не е критичен към себе си, заблуждава себе си. Нали така? И започвам сега. И човек колкото е по-критичен към себе си, колкото повече променя себе си, толкова повече ще променя и хората около себе си. Виж, ти си мислиш, че не влияеш, обаче ти влияеш. Било за добро или било за зло. При всички случаи ти си човек, който влияе. Въпросът е, как ти и аз влияем на хората около нас? Как ти и аз влияем на хората около нас? Влияем ли на хората около нас да се отдалечават от Христос? Два вида влияние има. Един вид влияние е негативно. Влияем така, че хората като ни видят, да не искат да чуят за Христос. Не говори за това. Вярно, Штос. Не говори за Него. Чували ли се от това? Да. Може би самите ви сте правили така. Нали? Виждали сте някой и си казва, той е християнин. Не ми говори за Него. Нали така? И какво става така? Самите ние сме виждали хора, които уж ходят на църква, обаче всъщност далеч от тях. Искаме да сме далеч от тях. Защото сме видяли в тях нещо, което ни е харесало. Така ли? Аз вярвам, че всеки от нас се срещал такива хора. Така ли? Сега, вижте. И аз съм срещал такива хора. И аз, обаче, знаете ли, големия въпрос какъв е? Големия въпрос не е да ги съдя, защото той може да ги съди, Бог ще ги съди, ние не сме съди. Но големия въпрос е следният. Аз такъв ли съм? Въпросът ми е, Господи, аз не искам да бъда такъв. Аз искам където да отида, доколкото зависи от мене, хората да видят Христос в мен. Ако ще да ми е най-големия неприятел, ако ще да ми е най-големия противник, ако аз успея да накарам в най-големия ми противник да види Христос в мене, аз ще бъда щастлив. Аз ще бъда щастлив. И затова се иска да умрем за себе си. Това не е лесно да ви кажа. Не е лесно да умреш за себе си. Искате да ви кажа нещо? Не е лесно да умреш за себе си. Старото естество в нас винаги ще се опитва да вземе надмощие. Идваме на църква, насърчаваме се, слушаме Словото. Духа на Бога идва и ни обновява, променя ни, освежава ни. Обаче, излизаме от църква. Старото естество е там, то те чака, то те ден, то те е враг. Вижте, ние понякога търсим, Сатана е най-големия враг. Не, искате да ти кажа нещо. Най-големия враг е твоята собствена необновена плът. И в какво се изразява това? Традициите, които си възприел, които си наследил. Неправилните, безбожните, езически традиции на поколението пред тебе. Моя прадядо е бил такъв, баща ми е бил такъв, и аз съм такъв. Няма да се спомня. Ние сме такива. И това става с много хора, но с много от нас. Ние не го казваме. Но знаете ли, ние го мислим. Такъв съм си, такъв, аз съм такъв. Не. Искаш да ти кажа нещо. Ти не знаеш какъв си. Какво ще кажеш? Много пъти ти си кажеш, такъв съм аз, такъв съм, това съм, такъв съм. Не. Това е само извинение да не се променеш. Хора, които не искат да се променят, те казват такъв съм, защото не искат да се променят. Това е проблема.
Знаете ли, ти самия не знаеш какъв си. Да. Аз не знам какъв съм. Човек не познава себе. Аз само вярвам, че съм това, което Бог ми казва какъв съм. Знаете ли, аз не знам кой съм. Аз преди да... Сега ще ви кажа нещо, ще бъда откровен с вас. Преди да срещна Христос, това беше преди... Бях на 20 години, няма да го забравя, на 20 години бях. На 20 години. В казармата. Тогава срещнах Христос. Бях на 20 години. И аз бях напълно изгубен. Аз не знаех откъде идвам и на къде отивам. И кой съм. Нищо. Пълно невидение. Има 3 философски въпроса, на които човек, ако може да се отговори, ще бъде наистина щастлив. Откъде идваш? Кой си? И на къде отиваш? 3 прости въпроса на пръв поглед. Откъде идваш? Кой си? И на къде отиваш? Знаете ли, на тези 3 въпроса, макар и да изглеждат прости, и най-големите учени на това време, на този свят, не могат да дадат отговори. Освен тези, които познават живият Бог. Само те знаят кои са, откъде идват и на къде отиват. Само един новороден човек отгоре може да знае откъде идва, кой е и на къде отива. Искате ли да ви кажа честно, аз като разбрах отговор на тези въпроси, просто усетих, че от крила идваше ми да бягам. В казармата бях, няма да забравя. Аз забравях за трудностите в казармата, забравях за подигравките, за простотиите вътре в нея. Не знаеш, в казармата е само простотито. И забравях за тези неща и просто, когато разбрах, че има Бог, жив, че не е било легенда, че не е било някаква приказка, а е жив, реален. Казвам ви честно, когато аз го разбрах това нещо, сякаш имах крила. Буквално сякаш летях. Излизах навън и започнах да бягам от щастие, от радост. Аз го знам, брат. Да. Кой съм? Да. И откъде идвам? Амин. Не съм от тази земя. Изпратен съм на нея. Да. Да свърша Божието дело. Амин. И се връщам пак. Амин. Точно това иска да кажа аз. Вижте сега, ето това сме ние християните. Той просто ми каза думите. Сега вижте, точно това е. Кои сме ние? Значи, откъде идваме? Кои сме ние? И на къде отиваме? Не сме от тази земя. Защо? Защо не сме от тази земя? Откъде се роди? Хайде да видим сега. Откъде се роди? Отгоре. Откъде идваш ти? Отгоре. Ето затова този свят не може да ни разбере нас. Ние, вижте, брати и сестри, ние не сме от този свят. Сега някой ще каже, брат, какво ще ми каже, че ние сме извънземни? Да. Духът, който е положен в нас. Е извънземен. Извънземен. Да. Тялото, Фащате ли го това? Тялото си е на земята, защото Бог го създаде от земята, от пръста. Да, точно. И вдъхна своя дух в пръста. Точно. И този дух, който е извънземен. Mm-hmm. Искам да кажа, че не е от земята. Точно така. Точно така. Това е правилно. Да, вижте. Вижте. И знаете ли, Бог ще даде други тела. Знаете, че в последно време ние чакаме ново тяло, ново нетленно тяло. И то ще бъде извънземно също. Ще бъде от Бога. Да. Но въпреки това ще бъде нетленно. Сега вижте, искам да ви кажа нещо. Нали, хората говорят за извънземни, за това, за НЛО, не знам си какви работи, нали, а не могат да разберат, че един човек от съвсем друга цивилизация се роди на тая земя и им каза в прав текст: вие сте от тези, които са долу, аз съм от нея, които са горе. И този човек се нарича Исус Христос. И хората търсят извънземни на Луната, на Марс, на Юпитер ще намерят извънземни. Другото тяло няма да има нужда от земни. Какво става? Какво става? То не може да живее тук. Какви сме ние? Вижте, нека слушаме, нека се съсредоточим. Какви сме ние? Ние сме родени отгоре. Отгоре. Нашият произход е от небето. Ние идваме от небето. И като казвам небето, не от облаците.
Нямам предвид от атмосферата, тук от птиците, нали? Имам пред небето, имам предвид от тая цивилизация, която е